46 рисунки оцени компетентно жури за конкурс, организиран от областния информационен център в Кюстендил. Председател на журито стана художникът Евгений Серафимов. Специалната награда получи и 4 годишен участник. Този конкурс беше във връзка с отбелязване на 60 години и създаване на Европейския социален фонд. Най-стария структурен фонд в Европейския съюз, който инвестира в хората. Тази година в цяла Европа се организират различни инициативи по повод тази годишнина. Освен тази годишнина, знаете, че тази година се чества 10 години членство на България в Европейския съюз и по тези два повода ние организирахме два конкурса. Единият от тях беше за детска рисунка. Началникът на областния информационен център Любомира Велинова заяви, че детските рисунки ще бъдат използвани за рекламни материали, които да популяризират Европейския съюз. Нашата цел беше да провокираме децата да си представят как трябва да изглежда живота на хората в Европа в бъдеще, така че Европа да се превърне в едно по-добро място за живеене. Конкурсът за детска рисунка бе под мотото „Европа в детските очи“. Малките художници бяха разпределени в две възрастови групи. Избраната от тях техника бе акварел и темперни бои.